да не бързаме, имаме още мачове. Разбира се, че това, което се прави до този момент, е похвално. Една напълно заслужена победа. Един матч де-факто отфърляме и остават още три мача от шампионата, където ще търсиме до края във всеки един матч това, което ЦСКА през цялата си история прави. Победа във всеки един матч, това търсиме. Господин Младенов, има ли напрежение преди тези оставащи матчове, защото днес футболистите ви направиха много пропуски? Всъщност, заради напрежението ли е това? Не, няма напрежение. Трябва да ви кажа, че това, което направиха футболистите, е похвално. Създадохме много голови положения, или съвсем една концентрираност в крайната фаза, поради това единствената причина, поради която не можахме така по-голям резултат да победим в днешно. И това, което отбелязахме, тези две положения, така красноречиво говореше за надмощието на ЦСКА в този матч. Нямат ли ви тези пропуски или сте по-доволен от това, че създавате положение? Важно е да се създават. Естествено, след като създаваме, ще почнем и да вкараме. Виждате, че ние от как започнах да работя с отбора, в един единствен матч не сме отбелязали гол. При всички останали матчове ние бележиме повече от един, така че до този момент не мога да не бъда доволен от това, което футболистите като продукция показват. Преди няколко дни господин Патко каза, че ЦСКА няма да стане шампион. Не коментирам изказвания, всеки има свободата да говори каквото си желая. Отменях ви се, ме заканват, как ще им отговорите? Живи здрави! Той всеки се кани на ЦСКА. Нормално на най-добрия отбор, на най-големия отбор, всеки да иска да направи авторитет, да победи, да вземе точки, за да говори, да се пише за тях. Нормално е. Но така да се бяха фърлили срещу другите конкуренти. Дарахте път на Кристиан Петров, мнението ви за него като футболист? Аз избягам да коментирам индивидуалните качества на футболистите. След като е тук, значи той заслужава да бъде тук. След като му се дава шанс, той си го извоювал с поведението в тренировките, така че напълно нормално.